Георги Лапчев е на 35 години. Завършил е висшето си образование в Лесотехническия университет в София. По професия е инженер-лесовъд. Семеен с едно дете. В Царево създадох семейството си. Тук градя кариерата си. Тук искам да живеят моите деца и внуци. Георги Лапчев се гордее с ръководеното от него горско стопанство. Благодарение на усилията на неговия екип, стопанството е обявено за номер 1 в България. Лапчев е известен сред своите съграждани със своята честност, откровеност и прямота. Разполага с готова програма за цялостна промяна и развитие на общината. ГЕРБ е единствената партия, която подаде ръка на младите хора. Само ГЕРБ може да завърши прехода в България. Ще работя за развитието на целогодишен туризъм в Поморската ивица и в парк Странджа. Гарантирам ви повишаване качеството на живот в общината чрез стимулиране на малките производства. Ще направя всичко възможно за обновяване на междуселската пътна мрежа. Царево има нужда от промяна. Да я направим заедно. Купуването и продаването на гласове е престъпление.